въздушно наблюдение са нашите очи. За охраната на границата, за хората, които живеят до нея и за тези, които я пресичат. През тази година на евросредства. Т.е. критиките, които и Еврокомисията и чуждите партньори отправяха към нас, че не успяваме да усвоиме парите, които Европейския съюз дава. Тази година се усвоиха успешно. Закупихме 360 броя нови високопроходими автомобили. Тоест, до миналата година за нас беше изключително трудно да патрулираме там, да имаме много патрули по границата, тъй като нямахме достатъчно коли. Сега имаме 360 чисто нови производства тази година и ние сме естествено много повече на брой, много по-мобилни, много по-силни и колегите работят много по-добре, гъвкаво и с много по-добри резултати. Възстановихме всички работещи и изградени преди това системи за видеонаблюдение, които с годините имаха нужда от поддръжка на работещи камери, сензорни линии. Сега те работят. Успешно направихме в рамките на тази една година едно почти чудо, тези прословути 100 км, които нямаха видеонаблюдение. Вече имаме подписан договор и там започнаха огледите и строителните дейности. В следващите 4 години то ще бъде завършено изцяло. Така че всичките ни 271 км ще бъдат успешно запълнени с видеонаблюдение. Сме успешно много дълъг път. Този път е извървян от безброй хора в миналото, колеги на политическо ниво. България отдавна е изпълнила критериите. Комплекс от мерки бяха предприяти не само от гранична полиция, от цялата държава, от цялото МВР. Естествено, водещите бяхме в гранична полиция, но първо затегнахме изключително много охраната по граничната ни линия. Тук веднага отбелязвам, че никой не би следвало да казва, че миграцията е нулева. Винаги ще има кой да премине, но ние го направихме достатъчно